Замислял ли си се някога, кой размер ботуши носи дядо Коледа? Ами какво, ако се окаже, че е точно твоят? Би ли се изкушил да ги обуеш за час, за ден или пък за повече? Къде ли ще те отведат и колко ли мълчугани, притихнали в рождествената нощ, ще се услушват за стъпките ти? А какво ли ще е чувството да знаеш, че си причината за радостта дори само на едно дете? Защото си се осмелил да влезеш в обувките не на кой да е, а на самия дядо Коледа. Водени от точно това любопитство, Дими и семейството й решават да проверят. За да научим отговора и ние се настаняваме удобно в магичната работилница на джуджетата, където започва разказът за доброто. Много благодаря на теб, на екипа на Евроком, че за поредна година заставате зад нас и сте една от малкото медии, които давате гласност на тази прекрасна благотворителна кампания да влезнеш в обувките на дядо Коледа. 24 години помагаме на деца в неравностойно положение. От 24 години съществува кампанията Облечи дете в нужда, която ти не един път и два пъти си се отразявала. Деца в неравностойно положение обличаме за абитуренски им бал. И всъщност оттам кампанията прерасна, че тези деца имат нужда от гуменки, маратонки, зимно яки и всъщност така се роди малко по-късно, може би да кажем 17-18 години, нещо този сорт преля едната кампания в другата. Тази година смятам, че ще бъде по-различна, защото ще се опитаме да надскочиме миналогодишната. Миналата година завършихме 1177 писма, 1177 желания бяха осъществени на деца в неравностойно положение. Работим с социални домове, така наречените стари сирашки домове. Тази дума вече я няма. Знаеш, че те прераснаха в защитени жилища, преходни жилища и всъщност работейки години с тях, обличайки ги за абитуренските бал, започнахме да сбъдваме и тяхните желания три пъти в годината. Да влезеш в обувките на дядо Коледа има три пъти. За 1 юни, за 15 септември и разбира се Коледния дух. Как децата пращат своите писма, стигат те до вас? С помощта, разбира се, на социалните работници. Има много увредени деца, които дори не могат да пишат и всъщност социалният работник подпомага механизма да се случи. Много пък от тях са изключително креативни. Например, във Враца, едно от защитените жилища от години ни изработват коледните картички, върху които те пишат желанията до добрия старец. Злати, тук съм ти приготвила писмото, което тази година винаги ще го запомня всъщност, но тази година дойде, мили дядо Коледа, аз съм Емил. Тази година не бях много послушен, но обещавам до година да съм най-послушното. Моля те, донеси ми шампуан, душ гел, гъба, четка и паста за зъби, защото ми омръзна. Социалните работници да ми приливат шампуана в буркан. Искам и се да си имам свой собствен. За деца в неравностойно положение шампуана, камиончето, шоколадовото яйце наистина са екстра. И се опитваме с хора с добри сърца наистина да сбъднем тяхните така мечтани коледни подаръци. Може всеки един от нас да влезе в тези обувки на дядо Коледа? Съществуват във Фейсбук две страници. Едната е благотворителна кампания Облечи дете в нужда и благотворителна кампания да влезеш в обувките и дядо Коледа. И двете страници се поддържат от мен и моят екип. И съответно там качваме моментално, опитваме се моментално дойде ли нов дом и съответно да дойдат 7, 10, 25 писма, да бъдат качени желанията и всеки може да влезне, да избере, да се свърже с нас на лично съобщение, да попита това дете Хикс, Игрек, Иван, Ваня, дали са свободни и съответно да осъществи желанието. Най-много се купуват зимняките и зимни обувки, защото за разлика от нашите деца, които искат PlayStation и различни скъпи игри и телефони, последни модели, тези деца нямат зимно яке и нямат зимни обувки. Винаги сме молили дарителите да бъдат коледно опаковани. Ето тук вашите зрители могат и да видят готови подаръци. С моят екип подаръци, които не изглеждат по този начин, имаме си една прекрасна Ексения, която е с мен години.
наред и е част от моят екип и тя е елфа на дядо Коледа и става след 5 декември голяма работилничка. То са пандълки, постоянно хартия коледна, но искам децата да по този магията да скъсаш коледния подарък, вярвам, че е много по-силна дори от зимните обувки вътре. Молим дарителите стига да имат възможност да добавят лакомства, защото тези деца наистина нямат. Кампанията да влезеш в обувките на дядо Коледа обхваща над 40 града в страната, с множество домове за деца в неравностойно положение в тях. А транспортирането и раздаването на подаръците се оказва също нелесна задача. Работим с доброволци в няколко, разбира се, през лични контакти. В Пловдив е едно прекрасно семейство, на което аз и съпруга ми сме кумове. В Горна Оряховица е моя колежка. Вие с лични автомобили да. Превозвате подаръците до всички деца? Точно така. Например, съпруга ми, неговият техник взима Враца. Винаги взима един от домовете във Враца. Той подсигурява с приятели всички подаръци за Враца и след това със съпруга ми ги карат. Автомобил е на догоре напълнен и съответно почти с крак го затваряме на финала. Така че в по-големите градове съм намерила доброволци, с които работя, през лични средства. За съжаление, големите кампании, големите експедиторски компании не ни подкрепят и тази година им писахме, нали, получихме... че помагат на други кампании. В ролята на истински коледни джуджета влизат и двамата синове на Диди, 12-годишният Стоил и 8-годишният Николай. Стоил редовно си чупи касичката. С Ники избираме, опаковаме подаръците. И двамата съм ги водила в Хаджи Димитър, тук в дома, с който аз над 24-5 години работя. Те се познават с децата, които са там. Какво е усещането, когато отидеш на място ти с децата или с други хора, когато се срещнеш тези деца, които получават подаръка? Разкажи ни малко за това чувство, за тези срещи. Те искат прегръдка. Дори толкова не ги интересува подаръка, колкото да го гушнеш. Ето това е магията, която много хора не могат да усетят, защото имаме много дарители, но те казват, не мога да си го причиня. Не мога да го занеса аз лично подаръка. Разбира се, че има много тежки срещи. Когато то те гушне и иска да го вземеш вкъщи, когато виждаш скъсаната му маратонка, нали, това е нещо, което се запечатва и дълго го носиш като спомен. Трудно е, но зареждащия момент е, че наистина си успял да зарадваш, че детето има така желаното зимно якие и всъщност много често правим подаръци, които те никога няма да имат. Миналата година в Хаджи Димитър с помощта на един актьор, той влезна в обувките на дядо Коледа, като им раздаде подаръците и след това ми се обади и каза, и ти знаеш ли каква е тази радост? Казва, аз от години съм актьор и в различни институции, банки, нали, винаги участва в коледните подаръци, но казва, тук беше нещо феноменално. А за втора поредна година детска градина Алиса в София ме подкрепя и всъщност благодаря на госпожа Колева, че успява да запали искрата и всъщност 145 родители повежда и се включва в магията. Родители, които отиват заедно с вас, за да раздават подаръци? Да, има част от родителите, които раздаваха миналата година, има част от майките, които опаковаха. Нали, всички се включиха, освен че купиха желаните подаръци. Доколкото знам и деца също правят подаръци на деца. Да, моята кръщелница в Пловдив, редовно и тя чупи касичката си и всъщност вече втора, трета поредна година ходи с майка си, избират подаръците и е голяма емоция да възпитаваме в децата. Опитваме се до 15 декември всички подаръци да стигнат в социалните домове, в защитените жилища. Ако има желаещи, които искат да се включат в самото раздаване на подаръците в различни градове в страната, могат ли да го направят и как? Разбира се, всеки може да ни потърси на благотворителна кампания Облечи дете в нужда и благотворителна кампания да влезнеш в обувките на дядо Коледа. Всеки може да се свърже с нас и да влезне в обувките на... Колко писма остава, които все още не са срещнали своя дядо Коледа? Около 200-220 бяха до вчера. Сред стотиците чакащи писма, събрали в себе си неподправените детски мечти, е и това на 10-годишния Андрей.
чието желание изглежда толкова малко, а всъщност е сред най-големите възможни. Мили дядо Коледа, аз съм Андрей. Знам, че може би няма да успееш и тази година да стигнеш до мен. Но пак ти пиша и бих искал футбол на топка. Нищо, че съм без крачета и съм в инвалидна количка. Това ми е голяма мечта. Много те обичам и се надявам тази година да стигнеш до мен. За да може деца като Андрей да получат своята усмивка, своята топка, защото игрането на футбол понякога не се случва с краката, а с сърцето. Всеки един от вас може да се превърне в дядо Коледа за Андрей и за други деца като него.